Теодор Ушев е аниматор номер едно в света за последните 25 години в престижна международна класация. Номинираният за Оскар българин, който живее и работи предимно в Монреал, Канада, коментира изключителното признание с думите. Тази анкета ми дава утехата, че може би това, което правя, има смисъл. Това е много тъпо. Всъщност аз съм много мразелив човек. Да правиш анимация означава да обичаш да бъдеш самотен. Аз обожавам да бъда самотен. Предвижданията на моите учители бяха, че аз ще бъда нехрани майко, пияница, бандит. Ще завърша в затвора. Филми в тоталитаризма е било винаги тема. То в момента това, което се случва в демократични държави, прилича на това, което ние живеехме по времето на комунизма. Те ограничавания на граждански права. Най-лесният начин да бъдеш потиснат е да ти се махне усещането за бъдеще. Тогава си готов на всичко. Това си е зоната. Сталкер на Тарковски от всякъде. Това е един от стенописите, ето аз го рисувах. Аз обикалях в центъра на София и рисувах рисунки и надписи с невидим маркер. Да, понякога това, което се вижда, не е всичко, което трябва да се види. Да си нагребена на вълната е грешна стратегия, защото падаш от нея. Защото има хиляди, които са нагребена на вълната. Трябва да сетиш коя е следващата вълна.